Здравейте отново! Съвсем скоро, мислейки върху това какви са всъщност моите истински ресурси, аз установих за нещо, което досега въобще не си давах никаква сметка, а именно за един от най-важните ресурси – човешкият капитал. Това са нашите приятели, хората, които познаваме, хората, с които прекарваме времето си, хората, на които можем да разчитаме, хората, на които ние помагаме и те помагат на нас. И едно от общите неща, което мога да кажа за зависимостите на базата на широкият ми опит и история с тях е, че дрогарите или така наречените хора, които се подпомагат в това да употребяват заедно дадени наркотици, като нека си го признаем, цигарите са абсолютен наркотик и когато двама човека кажат хайде да ходим да пушим по цигара, всъщност не става въпрос толкова за общуването между тези двама човека, по-скоро става въпрос за задоволяването на нуждата им да изпушат по една цигара сега. Допаминовата зависимост всъщност е себичността или допаминът, за разлика от серотонинът, е винаги става въпрос за действие, което човек предприема сам към себе си и за себе си. Това е себичният хормон. Серотонинът, за разлика от него, той е социалният хормон, който се образува главно, когато действията ни са насочени извън нас. Така че да облагодетелстваме някой извън нас, да направим нещо добро за другите. Нещо, от което другите ще изпитат удоволствие и щастие, за разлика от допамина, който винаги е насочен към това на нас да ни е добре. И колкото и да се залъгваме, че цигарите са социален наркотик, всъщност те винаги водят до това желание да угодим на себе си, защото колкото повече допамин, толкова повече допамин искаме и ние ставаме роби на този допамин. И почваме да го търсиме във всякакви неща, които малко или много ни отдалечават от другите, карат ни да бъдеме все повече единаци в нещата, които правиме, да се задоволяваме все повече от нещата, които са за нас и да практикуваме дейности, които всъщност ни правят все по-малко социални. И когато спрях цигарите, аз забелязах, че моята среда започнах да моделирам несъзнателно средата си, така че всъщност хората, с които съм, вече да не са от този тип хора, с които задоволяваме нашите допаминови нужди, но по-скоро хора, с които можем да говорим за общи неща, за неща, които да са полезни за всички страни и по този начин наистина удовлетворяващия хормон серотонин наистина да циркулира в нас. Едно от нещата, които се подобриха много, когато спрях цигарите за мен, това беше комуникацията. И един от триковете, от бренд-хаковете, които си предприех още първите дни, когато спрях цигарите, е да използвам моментите ми на разговор с човек, просто за да се почувствам добре. Някак си аз открих, че открих удоволствие или по-скоро удовлетворение в разговорите ми с други хора. И всеки път, когато ми се случваше да се заговоря с някой, особено първите дни, аз си казах, ето един момент, в който да се почувствам добре, ето един заместител за мен за вместо да си запаля цигара, защото бях свикнал моментите, когато имам нужда да се вдигна или да се почувствам добре, аз да си запаля цигара. Сега моментите на комуникация за мен бяха точно този заместител и точно тях използвам, за да се повдигна и за да се почувствам по-добре. И истината е, че серотонинът се отделя при социалното взаимодействие, при общуването ни с други хора. И когато разбереме това нещо и насочиме целенасочено започнем, когато общуваме с другите, да го правиме заради това, заради тях, тогава разликата в живота ни става реална. Тогава изместваме нуждата от това да пушиме с удовлетворението от общуването с другите хора.